Понякога на фронта се случват необясними на пръв поглед чудеса. Помощта идва на страната на смелите войски, които се бият за справедлива кауза. Но важно е и кой командва армиите. Ето историята на един генерал, извършил чудеса начело на непоклатимите си войници. Генерал Владимир Вазов е човекът, написал една от най-героичните страници на България по време на Първата световна война. С избухването на войната е назначен за командир на 5-та артилерийска бригада, която участва в битките на Македонския фронт. При една от тях, Вазов, който има чин полковник, е ранен в рамото, но още в началото на 1916 година се връща на фронта, въпреки че раната не е заздравяла. Разболява се от малария и инфлуенца, но отказва отпуск. В края на годината получава заповед да заеме позиции на завоя на река Черна и действията му срещу противника са толкова успешни, че му поверяват командването на 9-та плевенска дивизия. Веднага след назначението, той започва укрепване на позицията, като дължината на окопите в цялата система е над 100 км, а самите окопи са оградени с телени мрежи. Изгражда се структура от тунели и скривалища под земята, засилени с железобетон, за да се даде сигурно убежище под разрушителния неприятелски огън. През пролетта на 1917 Владимир Вазов успешно успява да отблъсне съкрушителните атаки на противника, като за смелостта си е издигнат в генералски чин. Води и още няколко изключително тежки сражения, но онова, което се случва през септември 1918, надхвърля и военната, и човешката логика. Крайният изход на войната вече е предрешен. И след пробива при Добро поле остава да се осъществи и пробив при Дойран, за да бъде сломена окончателно българската съпротива. Английският генерал Милн има на разположение колосални сили, докато срещу него е само 9-та плевенска дивизия, начело с генерал Владимир Вазов. Плевенци са сигурни в смъртта си, но дори не мислят за отстъпление. На 16 септември върху българските окопи се стоварват 350 000 снаряда. Благодарение на блестящата подготовка на генерал Вазов, жертвите от българска страна са точно 9 души. Отговорът на плевенската дивизия е унищожителен. Само за 2 часа са ликвидирани 2 английски дивизии. Следват няколко кървави атаки, но българите не помръдват. В края на 19 септември английските тръбачи свират отбой. Генерал Милн е загубил 47 000 англичани и 20 000 гърци. Вазов губи по-малко от 500 бойци. През 1936 година в Лондон знаменният полк на английската армия ще сведе знамената си само пред един противников войн – генерал Владимир Вазов. Спомнихме си за Владимир Вазов, един от забравените герои на Първата световна война.